Винаги да е в центъра на купона, обича да бъде и в еуфорията Бони. Енергичната дама обожава да се забавлява и го прави винаги, когато може, без да се притеснява от това какво ще кажат хората, а още по-малко от камерите. От операторите и фотографите не се притеснява и залязлата вече певица Анджи. Израстената културистка дава мило и драго, за да привлече вниманието върху себе си. Но не винаги успява, за разлика от Нана, която предизвика всеобщ интерес с появата си на едно от видните столични партита с съпруга си под ръка. Манекенките Боряна Шихтова и Жасмина също обичат да привличат вниманието, особено на доста по-възрастни от тях бизнесмени. За бизнесмен пък се е изгодила една друга блондинка, а именно красивата синоптичка Деси Банова, която вече не пропуска да се появи на светско парти без своя любим, млад, красив и завидно богат. Може би точно за такъв мъж мечта и актрисата Деси Тенекеджиева, която след бутафорната й връзка с Мир от Каризма все още е сама. Не е сама обаче, въпреки слуховете, актрисата и водеща Марта Вачкова. Нейни зложелатели пуснаха слуха, че нейният приятел е бил влюбен в фолк певицата Бони, а Марта от ревност го е сгонила. Сега всички вие виждате, че това са били само долни слухове по адрес на водещата. Слухове винаги ще има. Кога положителни, кога отрицателни, но нека проверим сега коя е най-пикантната клюка тази седмица. Веси, здравей! Коя е клюката тази седмица? Клюката е, че Глория отново напуска Пайнер. Примата от две могили винаги напуска нещо някъде, когато не се отвори парашут. Тя това го прави всеки път, май, когато се така някакъв шум има около нея. Не само, че го прави всеки път, не само, че е нелоялна с компанията, която я лансира, но е и нелоялна в момента с певицата Ивана, която е отстъпила място в Music Idol. Ивана отстъпва мястото на Глория. Глория за благодарност казва, че за нея примата в България е Данчето Христова. Тук обаче малко ми намирисва на два лагера, Лили Иванова и Ивана, срещу Глория и Данчето Христова. Има ли нещо такова? Ами, за жалост в България винаги има два лагера. Казва, че има един вид, в който българите са в казана в ада и винаги те теглят тези, които искат да се измъкнат от казана. И това става от злоба. За жалост, може би злобата е най-типичната българска черта. Като сме тръгнали да говорим за слухове и клюки, то вижте и какво сме ви приготвили в рубриката ни "От уста на уста". От уста на уста се разнася из цяла София най-новият и абсурден прякор на Глория. Новия и творчески псевдоним е просто Покахонтас. А изгрялата отново фолк звезда се здоби с него след участието си в едно не толкова интересно музикално шоу. Доскоро обаче шегаджиите казваха на Глория просто Глория, която обожава да слуша Депеш Мод. Десетките фенове на София Маринова и Остата пък с нетърпение очакват да чуят и техният нов летен хит. София и Остата се заричат да надминат успеха на Буря, а ние само ще ви разкрием, че след седмици всички отново ще говорят за тях. Целият софийски елит пък говори за Алекс Раева, която категорично опроверга клюките от година насам, че е бременна, като се появи на елитно модно ревю и така разбуни духовете на светските клюкари. За всеобща изненада на елита пък, дори и след излизането си от къщата, Катето Евро и Азис си останаха първи дружки. Двете звезди постоянно си ходят на гости и прекарват цялото си време заедно в купони. А дома на Катето е като притегателен център за най-големите VIP личности у нас. Разбира се, не всички съквартиранти са поканени на тези сбирки, но пък ако вие искате да си поканите Азис да ви попее, вече трябва да му платите грандоманският хонорар от 10 000 лева. А после не се чудете защо звездите умират да се показват по телевизията. Ами ето за това, за да вдигнат хонорара си до небето.